Здравейте, намираме се на 300 км от Нордкап в Инари, Финландия. Минахме 1100 км днеска от Ялама, Познайте колко е Юлема. часа в момента? И тръгнахме сутринта, пристигнахме вечерта. Малко Часът е, облачно. часът е 12 без 8 без 7. През нощта, не през деня. Лошото е, че не грее слънце, малко искаме да се изпечеме, но... Да, искаме малко да плажуваме, ама... Направим среднощна пекарна. Да, Ето, гледайте се. просто толкова е светло, че не мога да повярва човек. Да, цял ден си беше и такова. Няма разлика. Няма разлика. Даже беше по-тъмно според мен тази Това определено е Да. по-тъмно. най-така северната част, в която ще бъдем през нощта. Това е последният ни най-северен ден. Именно. Нощ. Северен ден, северна нощ. Те се Аз съм размиват се понятията. Първата нощ. И утре. Не, Пак не е нощ, значи не е нощ.